Здравейте, аз съм Златина, а вие сте с Cold Fashion. Намираме се в хотел Маринела и днес ще имаме честта да присъстваме на представенето на книгата «Добър вечер, столетие мое», написана в чест на великата прима на българския театър Стоянка Мутафова. Моля всички, ако може да ставате, всички прави да приветстваме великата Стоянка Мутафова. Казвам се Петър Лозанов и съм част екипа на издателство Catch Story. Искам да използвам момента и да ви честитя 1 ноември. Виждам в залата доста хора, които смело бих определил като съвременни будители. Тя говори за много хора, не говори само за себе си в тази книга. Говори за много хора, които вече, за съжаление, ги няма, като Георги Парцанев, Георги Калоянчев, Невена Коканова, хора, с които тя се среща през годините и с които тя играе. Мисля, че от всичките тези книги, които са написани до сега за нея, тук има нещо много по-интересно, много по-нейно, много не... Самата тя е такава, каквато е в книгата, не е представена от някой друг. Тя говори и няма изменение. Пожелавам ви приятно четене и благодаря. Сега имам честа да представя нашите гости. Ще започна от края на масата. Това е господин Кирил Кирилов. Той е продуцент на постановката «Госпожа стихийно бедствие» и през последните години работния и близки състоянка. До него е Николай Атанасов Шуши. Актьор и режисьор, с това Стоянка работи вече 23 години и имат над 2000 представления изиграни заедно. Елин Требашиева, дъщерята на госпожа Стихийно бедствие. Госпожа Албена Павлова, с която Стоянка работи в сериала «Стричани повече» години наред, а също са заедно на сцената и за предишния оператор в Капонавка на Светълци. Стигаме до невероятния Любо Нейков, който нарича Стоянка мама. Наистина голяма любов и между двамата строи и стигнах до господин Здравко Митков, професор Здравко Митков, в чието постановка за годишния театър Стоянка многократно играва. Добър вечер, госпожи и господа. Честит празник на всички. Будителите, да. Искам да благодаря на домакините тук на залата и на издателството, което са направили нашия празник още по-значим, поне за мен. Аз съм много горд и щастлив, че имам тази чест да съм тук до Стоянка и да съм въобще нейн съвременник. Защото тук има колеги журналисти, които знаят прекрасно, че 95 години са абсолютно достатъчно време да бъде казано всичко и да бъде написано всичко за един човек. Но не и за Стоянка. За нея трябва поне още 95 години. Всеки ден да пишеме, като Моцарт да пишеме, пак няма да напишем всичко, което заслужава Стоянка. Тя ни е давала много уроци в годините, но най-важният урок, който запомних, е, че младостта може да продължи толкова, колкото ти сам си пожелаеш. Да, благодаря ти, Стоянка. Другото, което така много ми се искаше да кажа, е, че Стоянка цял живот така ни учеше да,
да не се страхувам и да мразим страха, а да гоним съвършенстването. Завършвам се с на изток, има една поговорка, казват, ако човек е много офатен в ръцете, много разбира от пипкави неща, ювелирните неща, казват, че Господ го е целунал по ръцете. Ако човек има много схватлив ум, казват, Господ го е целунал по главата. А велик е този човек, който Господ е целунал от краката до главата, като случая със Стоянка Мотозова. Да си жива и здрава, обичаме те много. Аз съм много щастлив, защото съм тук след вас, моето семейство, майка ми, жена ми. Много пъти съм се замислила какво е за мен Стояна, защото ние в гримьорната аз имам щастието да стоя рамо до рамо с нея. Само в гримьорната аз не смятам, че жив човек може да застане до Стояна. Тя е изключение, тя е нещо изумително. Стояна е присмехулника, който признава единствено авторитета на таланта. Стояна е бунтаря, който когато прекрачи през дверите на театралния храм, става най-дисциплинирания и най-дисциплиниращия актьор. Стояна е примадоната, която за толкова години в театралната общност не се научи да крие мнението си и да премълчава отношението си към някого. Стояна е тази забележителна личност, една от най-забележителните личности на нашето време, на нашия културен живот, която вечер заспива не след поредния светски коктейл, а след поредната изслушана приказка на касетофона. Стояна е актрисата, която след като е разсмяла 600, 700, 800 човека, се прибира вкъщи тъжна, защото Стояна носи тъгата на познанието. Много обичам Стоянка Мотафова. Петя Дикова, BTV, честит празник. Може ли, госпожо Мотафова, първо за вас един въпрос? Коя от историите, разказани в книгата, бих искали да преживеете отново? Коя от историите в книгата искаш да преживееш отново? Отново да я преживеш. Кината история няма. Коя история от книгата искаш да преживееш отново? Ами да ви кажа ли право? Аз най-много съм обичала в живота си двама мъже. Единият беше Роберт Роснер, когото обичах до обожание. И то го обичах, защото беше много по-възрастен от мен и много знаеш. Нямаше нещо да не знае, нямаше език да не знае, нямаше нещо, което да не съм фасцинирана. И до такава степен, както може младо момиче да бъде влюбена във възрастен човек. Защо го казвам това? Това ти е голямата любов и тя така, да и още една, Лечо Попов. Той беше много добър мъж, много добър съпруг, много нежен, много любящ. И там се влюбих много. В двама мъже съм се влюбила като луда. В Роберт Роснер и в Нейчо Попов. И след смъртта на Нейчо Попов, аз не погледнах мъж. Не ви лъжа. Живях до този момент без мъж и не ми е било нужно. Искаш да преживееш любовта с Нейчо Попов, излиза. Да. Браво! Ами действително, че Калоянчев ми беше най-добър партньор. Защото този артист имаше страхотен усет за нещата. Ама много верен усет. Той с това работеше. Нямаше кой най-какво образование, всички знаем, няма какво са правилно да лъжим. Но той имаше нещо друго. Нещо друго от тъй, дадено му от Бога тук, да усеща нещата такива, каквито са и така сложни, както са. Той не играеше като един талантлив така артист, ама талант му дал Господ. Той разбираше нещата и много вникваше в нещата. Много бързо се разви. Сам
Аз никога няма да го забравя в старчето и селата. Той беше чудесен там. Толкова верен, толкова истински. Толкова хванала епохата. Абе, той беше много интересен човек. Нямаше образование, всички знаем какво са правим сега. Но не, това, при него не беше това най-важното. Играхме една пиеса, казваше се Памела. И аз играех една роля, която не би трябвало да ми подхожа като име така, еди, която смешна артистка, ами трагична. Една самотна бабичка, която останала сама, но много добра и много обича да идват гости, обедняла. И идва една тайфа бандити. Главният бандит, Калуянчев, разбира се. И тя ги посреща с такава любов, с такава обич, с така сияе от щастие, че една група момчета са дошли на гости и останаха да живеят при нея. Тя ги хранише с каквото име, нямаше пари, но каквото има се за тях. А те си правили сметка да оберат. Значи тя имала там скъпоценно скъпи пръстени такива работи. И тя разбира тази цялата работа. И решава да се самоубие, защото тя се разочарова в хората, които е обичала страшно много. Тя много ги обичаше. И казва, аз трябва да си отида, аз няма да какво да живея повече. След като те са такива, няма за какво да живее. И се самоубивам. А самоубийството ми е, изсипвам една такава туба с отровно вещество вътре и го подпалвам. И подпалвам цялата къща. И калата ми викаше за пръв път да чуя от него похвала голяма. Вика, ей, Стояно, ма ти като казваш оня монолог, когато искаш или когато се самоубиваше. Ми аз плачех зад колисите, Мария Стои. Еми, кава, много се радвам, че си плакала. Благодаря ти много. Обичаш истински изкуството и не можеш да се криви душата, колкото и да го е яд, че някой може. Не му се искаше да знае повече от него. Да, той да е най-големият. Амбициозен беше, много пък това беше хубаво. Но беше и честен в това отношение, като всеки надарен човек. И затова много сме се карали с него, дори сме се били. Но въпреки това аз съм с много хубав спомен от него, защото той носеше нещо много ценно. Нещо от Бога му дадено. Лека му пръст. До мен е авторът, а и най-близък човек, до великата Стоянка Мутафова, именно нейната дъщеря. Здравейте! Здравейте! Трудно ли беше да напишете такава книга? Ами не, за мен не беше никакъв проблем. Това е втората книга, която аз пиша, но тук вече тя говори, в другата книга аз и говорих. Никак не ми е трудно, защото аз познавам нейния живот толкова добре, че всичките тези случки са ми много интересни и просто ми е повторение на неща, които знам. Не, не ми е проблем. Има много други неща, които са ми трудни. Това не ми беше трудно. Всички познаваме недостижимата Стоянка Мутафова като актриса, но каква е тя като майка? Ами тя като майка е много особена, тя много обича театъра, тя е много емоционален човек. Така, тя в един момент може да се нахвърли, да те целува, да те прегръща. Така. В следващия момент точно обратното. Особена е, странна е, но е много, много ме е обичала по свой начин. Някакъв си свой начин, необикновен. Не е като при другите хора. Коя е най-емблематичната й роля според вас? Вашата, може би, любима роля? Най-емблематичната според мен е много съм, че в момента ми се върти в главата много нещо. Емблематична е госпожа Стихийно бедствие. Тук се разказва за един живот да майка и дъщеря, същата история, какъвто е нашия живот. Аз не забравих за госпожа Стихийно бедствие. Просто се едно, че сме ние двете. Стоянка Мутафова е впечатляваща жена. Кое е нейното най-впечатляващо качество? Нейното впечатляващо качество е
необикновеността й. Тя е изключително необикновена, ако си по-дълго време до нея. Изключително състрадателна, изключително особена и изключително талантлива, което е на първо място, което стои на много първо място и в живота, и въобще. И изключително непрактична. Много ви благодаря, с нетърпение очакваме да разберем повече за живота на тази велика жена. Успех, за мен е огромна привилегия да застана рамо до рамо с Любонейков. Здравейте! Какво е да се работи с човека Стоянка Мутафова? Вие се познавате с нея от много дълго време. Ами, голяма гордост и чест. Това е огромно признание за мен да съм с нея на една сцена, защото това е чудо на България. Ти можеш да черпиш от нея енергия, да черпиш познание, да черпиш какво си пожелаеш. Тя е страхотен човек, който се раздава. Тя не взима, тя дава само. Кой е най-яркият ви спомен от познанството ви с нея? Бръкна ми в сърцето, но те са толкова много. Аз 2000-та година, 2001-та съм пътувал с нея до Америка. И там сме пътували от град на град и съм живял с нея доста дълго време. После тук в България ходим на турнета, на сцената сме заедно, снимаме столичани, ходим си на гости, аз си хода на гости, носи някакви неща, но тя ме черпи с кафета, разказва ми. Тя е уникален човек. Страшно са случките с нея и са много. Да, не. Но това в пътуването в Америка е просто недърнощно заедно. Там са истории от тук до Чикаго и назад. Чувствате ли Стоянка Мутафова като част от вашето семейство? Да, това е моята майка. Благодаря много. Какво ще пожелаете на книгата? На книгата ли? Какво ще пожелаете на книгата от тук нататък? Ами на книгата ще пожелая да стигне до всяка една библиотека, до всички четящи хора и мисля, че това е една малка тухличка към храма на Мелпомена, който ние градим колкото можем. Много ви благодаря за честта да говоря с вас. Здравейте, до мен е Кирил Кирилов. Здравейте, вие познавате Стоянка Мутафова. Каква е тя като човек? Здравейте, да, познаваме се, тъй като работиме заедно с представлението Госпожа стихийно бедствие и го играем всеки месец в София в театър Сълза и смях, както и в цяла България. То вече се игра за 1500 пъти, което това е голям успех. Мисля, че няма друго такова представление въобще в България толкова пъти да се играе на сцената. Ами тя като човек е наистина, то банално звучи, но едно стихийно бедствие. Зарежда хората, както и одеве четох от книгата, тя зарежда хората и все повече млади хора идват да я гледат и представлението се гледа по няколко пъти от хората, точно заради това, тъй като тя ги зарежда. Такъв дух. Много ви благодаря. Какво ще пожелаете на книгата и на великата Стоянка Мутафова? На книгата пожелавам всеки един човек да я прочете, защото има невероятни истории, тъй като тя е много интелигентен, много умен и начетен човек. Трябва да прочете всеки един човек книгата, а на нея пожелавам да е жива и здрава и да играеме още много години. Аз също ви го пожелавам. Много благодаря за интервюто. Здравейте, до мен е Ирен Кривошлиева. Здравейте, искам да ви попитам, какво е да играете рамо до рамо с Стоянка Мутафова? Приказка. Неописуемо е. Аз за това не говорих сега да разказвам какво е, защото човек не може да познае Стоянка Мутафова, ако не е на сцената. Трябва да е на сцената, то тя е абсолютно различна там. Така концентрирана, точна, ясна, с много хубаво чувство за хумор, разнообразна, с много бистър ум. Така че ето това е. Научите ли много от това да си партнирате с нея? Много. Винаги разказвам един случай, сега ще ви го разкажа и на вас. С бастуна ме млатна с бузата, така като го дигаше и ме удари, аз викам. И ми каза, о, извинявай, на сцената. И аз викам, няма нищо. Ами добре, удар още веднъж, като няма нещо. Много ви благодаря.